Казвам се Светлозар Желев и се занимавам с книгоиздаване от повече от 15 години. Съжаление, в момента бързаме страшно много. Това е един огромен проблем и според мен е един от най-големите бичове на нашата съвременност. Нещо, с което задължително трябва да се справим. Замислих се за това, че трябва да обръщаме колкото може повече внимание на важните неща в живота. Това е смисленото нещо и това е нещо, което ще ни накара да забавим и да живеем по-добре. Аз имам 3 неща, които за мен са най-важни, които ме зареждат и ми дават съдържание и спокойствие. Те ме забавят. Тези 3 неща са пътуването, което обожавам, четенето, което правя всеки ден, и срещите с приятели, защото приятелите за мен са най-важното нещо в живота и те ми дават най-много. За мен това е най-голямото богатство. Важно е всеки един от нас да намери 3 най-важни неща, които го зареждат, които го изпълват със съдържание и които го правят човек, това, което е той, и оттам нататък да се опитваме всеки ден да отделяме време за тях.